Здравейте, драги зрители на телевизия Канал 3. При нас е една прекрасна дама, която е моя гостенка, така че ще я попитаме откъде сте, с какво се занимавате, как се казвате и така нататък. Здравейте! Първо искам да ти благодаря за поканата, за тая изява. Това е нещо важно винаги за един такъв човек като мене. Наталия се казвам, на почти 32 години съм и съм отскоро така духовно пробудена, осъзнато действам в ежедневието си и максимално се стремя към това да бъда полезна на хората около мене и да им помагам, но само тогава, когато те ме помолят. Нали, това е много важен урок. Да помагаме само когато ни молят за това нещо. Защото в противен случай ние се намесваме в някакви техни неща. Нали. Какво мога да кажа за себе си? Отначало израснала съм в Северозапада. Там си ходех всичките лета като дете, едно близко до Белоградчик село. Много хубаво си, така спокойно детство имах там. Общо взето не подозирах, живеех си съвсем нормално, не че сега не живея нормално, но не съм така подозирала какво всъщност се крие в мене. И всъщност това, което смятам е, че всеки един човек, ако не се обърне към себе си по някакъв начин, той всъщност не знае какво се крие в него. И за мен всеки има такива, ние ги наричаме свръхспособности, но за мен те са си най-нормални способности за всеки един човек. Добре. Иначе казано, всеки има способността да си влияе позитивно на себе си, както и негативно, разбира се. Да. Как се казва селцето, а пък и друго така виждаме, нали, доста красива дама и така нататък. 32 години, те първа животът е пред теб. Как е семейното положение? Дечица, съпруг? Положение е добре, има момиченце на 6 години. Да ти е живо и здраво. А селото как се казва? Гара Орешец. Как? Гара Орешец. О, минавал съм оттам. Да, има влакова линия там, така че е доста известно в този район. Да. Аз пеех по Белоградчик и съм пътувал. Там пеех в един ресторант, който се казваше Мислен камък, точно срещу скалите. Много хубаво, красиво. Добре, тук съм си записал, само ще ме извини, нали, не те притеснявам, тук съм си записал, защото искам малко да караме по сценарий, нали, въпроси, нали, може и на прима виста, но аз искам малко по-така да го направим. Така че първият ми въпрос е, откъде идва влечението ти към езотериката? Така ли го преговаряме? Как да го кажа? Казвам ли го добре или се бъркам в Да. Значи по принцип това е доста широко понятие, но езотерика, нали? Езотерика. Да, хората точно така. Наричат езотерично всичко, което е невидимо, всичко, което не могат да си обяснят, всичко, което е свързано с свръхестествените способности на хората. Или така да се каже, неща, които са отвъд видимия свят. Тоест, всичките те от едно време, нали, баячки, гледачки, хора като Ванга, но Ванга е доста висок пилотаж, така да се каже, смисъл, тя си е феномен. При нея е било много силно развито и при нея си е било дадено, определено с звише, както се казва. Но всичките тези хора, които са знаели неща предварително, казвали са някакви неща, сънища са им се сбъдвали, всичките тия хора така ги събират техните дарби, техните възможности в едно общо понятие, то е езотерика. Защо? Защото всъщност това са недоказани неща, които на практика не могат да бъдат доказани. Всъщност даже цялостно света работи в тая посока да не могат да бъдат доказани, умишлено се противопоставя на това нещо. Но това е съвсем нормално, това е дуален свят, ние живееме както в светлото, така и в тъмното. Знаеме Инь и Ян, принципа на Инь и Ян, всяко светло
има тъмно и обратното. Във всяко тъмно има светло. Така че ние се нуждаем от това всъщност като хора, за да можем да се развиваме. Защото ако те признаят всички веднага и започнат нали, така да ти се възхищават, това, което ти ще направиш, е най-много да се възгордееш от себе си и всъщност да прецакаш всичко, което би могъл да направиш за в бъдеще. А когато така има опозиция, нали, ти всъщност имаш вътре в себе си способностите опозицията да я преодолееш и всъщност това ти е опитност, през която преминаваш. Така че езотерично е всичко, което е свързано с невидими неща, с недоказани неща, всички методи, които са в алтернативната медицина, включително и метода Рейки, за който по-късно ще си говорим, гледането на карти, гледането на ръце и така нататък. Всичкото това е нещо, което е под една шапка по принцип и то е в зоната на свръхспособности на езотерично. Сега, по принцип, аз съм имала винаги това влечение, но не съм го осъзнавала. Някъде около 30-та ми годишнина се случиха неща в моя живот, които ме накараха да се обърна към това, но си бяха изтечени обстоятелствата, както се казва, всичко си е замислено по принцип. Това, което се случи е всъщност, че аз разбрах, че съм дете индиго. Сега, как съм го разбрала това нещо? Първо, начините, по които става въпрос за нашата аура, за цвета на нашата аура. И всъщност цветовете на аурите са много различни и са обикновено винаги повече от един цвят. Сега, какво ни показва това на нас като хора? Обикновено ни показва най-вече за нашите дарби, за това какво бихме могли да правим. Като под дарби, нали, не си представите винаги свръхестествено нещо, а най-елементарно дали можеш, примерно, да бъдеш добър лидер, дали можеш да пееш, дали можеш да свириш, дали можеш, например, да пишеш поезия и така нататък. Всичко, което, нали, знаем, едни хора могат едно, други хора могат друго. Нали? Това са си дадености, с които ние се раждаме. И всъщност това, което като, нали, първи заченки може да изглежда така незначително, но то всъщност не е незначително, е това, че готвя добре. Нали, това няма нищо общо според, може би, повечето хора, но всъщност готвенето е работа с ръце. И много голям процент в България специално, това идва още от много години, още от преди времето на цар Симеон, както може би някои от вас са чували за богомилите. Това са хора, които са лекували и с божествената енергия. Общо взето това, в което всъщност се корени Рейки. Това е движение, което винаги е било на контра на управляващите, винаги е било така сплотено общество, но е работило за това хората да знаят, да могат да работят върху себе си, да бъдат знаещи, вещи и така нататък. Дали. Но мисълта ми беше такава, че ръцете по принцип са източник на енергия. И всъщност, когато човек може да готви добре, нали, това означава всъщност, че той има енергия в ръцете. И в последствие, без да знам защо, нали, съм установила, че готвенето ме успокоява. В последствие установих, че всъщност аз съм имала енергия в ръцете, която по време на готвене просто съм я освобождавала и един такъв човек като мен всъщност има нужда от това. Има нужда от тази енергия да бъде освободена от ръцете. Сега в последствие съм разбрала какви са начините, но въпросът за децата индиго беше по повод това, че те са малко по-така специални като личности, не че са нещо повече от другите, напротив, в смисъл всеки е важен за самия факт, че се раждаме тук на тая земя, това означава, че вече сме специални, всеки е специален сам за себе си и би могъл да има огромен принос към света, към хората като цяло. Всеки се ражда с някаква мисия, с някаква идея. Въпросът е дали следваме себе си и дали откриваме нещата в последствие. Когато разбрах, че съм дете индиго, няма да забравя, беше един ден, в който бях отишла да си направя аура камера. Тоест, това е снимка на аурата, която ни дава доста така добра информация и ни е много добро огледало за начина, по който ние съществуваме, енергията ни по какъв начин се движи, би могло да бъде така дори превенция за някои заболявания, защото се виждат слабите точки по енергийното тяло. Всъщност всички заболявания тръгват първо от нашата енергийна структура и физиката фактически се явява последна инстанция. И всъщност аз, когато започнах да чета, защото това беше съвсем в началото, аз не знаех какво значи дете индиго. Чувала съм. Сега може би някои от вас са чували, едно време имаше така
разни репортажи за такива деца, но съвсем бегло, въобще нямаше нищо, което да бъде така по-силно като информация впечатляващо. И всъщност това, което се видя на снимката, че аз имам индигов цвят с зелено. По принцип хората, които имат зелено в аурата, могат да бъдат и са всъщност естествени лечители. Тоест те се раждат с тази даденост да могат да лекуват както с присъствието си, така и с определени методи. Някои, примерно, са ги учили да баят едно време, сега методите са малко по-различни и така. Впоследствие аз разбирам, тогава не съм знаела, но впоследствие с майка ми, говорейки си на такива теми, нали, това, което трябва да се каже, че преди това за нищо такова не сме говорили, може би слава Богу, че късно разбра за тези мои способности и аз късно разбрах за тях всъщност, защото ако беше по-рано, най-вероятно ще да ме обяви пред себе си за болна, щеше да почне да ме води по лекари и така нататък, както едно време не се знаеше за тези неща. Слава Богу, че късно са се развили тия работи и не сме стигнали до този етап, в който да ме разнася по лекари и да се чуди какво не ми е наред. И всъщност в последствие от нея разбирам, че тя е имала една баба, която е починала, когато самата моя майка е била на 5 години. Тоест това като ориентация във времето е било някъде около 80-та година. Всъщност тая жена, докато е живяла, тя е моя прапрабаба, е била лечителка. Тя е ходила с каруците едно време по селата, така е било, разнасят ги от този двор в другия, кравата ми е болна, еди си кое ми е болно, нали, добитък и естествено и хора. И също това, което тя е правила, е, че е обикаляла по къщите и е баяла по нейния си начин, с нейните си думи. Впоследствие жената искала да научи майка ми на това нещо, но не я е научила, защото нейната майка, т.е. моята баба, не е позволила. Нали, имала се някакви предубеждения, жената не е позволила и всъщност веригата се прекъсва там. Но идва моя ред, т.е. аз се появявам, както, нали, много хора знаят, през поколение се дава тези дарби по принцип. Нали, определена дарба, тя върви не при всеки човек от поколението, а през поколение. И всъщност това, което се получи, че на практика майка ми не е искала да... Нали, т.е. майка ми не е била питана тогава, защото тя е била дете, но баба ми не е искала майка ми да се научи на тези неща, но пък аз пак стигам до същото нещо, но по съвсем друг начин, по съвсем друг механизъм. И всъщност, гледайки един такъв разговор, подобен на този, който с теб в момента провеждаме, с един много известен духовен учител, Кирил Стоянов се казва, аз решавам, че понеже не за първи път тогава го срещам, решавам, че ще се свържа с него и всъщност отидох при него и от този момент нататък вече живота ми стана доста по-различен. Инициираме в рейки и продължих нататък по друг начин. Добре, да те питам, какво е рейки и какво представляват сеансите? Така, сега рейки по принцип е метод, който идва от изтока и е доста известен с това, че е много добра подпомагаща терапия за абсолютно всякакъв вид заболявания, включително и много добра превенция за заболявания. Най-добрата му функция всъщност е именно това. Да има превенция, т.е. тялото да съществува на по-високи нива, да вибрира на по-високи честоти, съответно оттам да не навлизат болести, защото всяка болест е негатив. Всъщност тази енергия изчиства всичкия негатив, който имаме в нашето тяло. И това, което на практика се случва, е, че ние продължаваме нашето развитие нагоре, което развитие си има предвид не само, нали, в физическите ни дейности, материалния свят, но и духовния. Т.е. това е също така и духовна енергия. Сега това, което аз съм си подготвила, че трябва да кажа, е, че това не е медицински метод и че се причислява към алтернативната медицина. Аз от самото начало всъщност започнах с това, че това са недоказани методи и не се ангажираме с някакви конкретни резултати. Сега ще кажа защо. Защото това е всъщност божествена енергия, универсална енергия, която влизайки в нашето тяло, при всеки един човек прави нещо различно. Защо е универсална? Защото може да служи за страшно много неща. Значи, както може, например, да кажем, да ни облегчи болката в кръста,
така може и да ни задвижи, да ни пречупи късмета. Нали, не знам дали някои хора са имали такива случаи, в които примерно казват, все едно ми е вързан късмета, нищо не ми върви. Нали, не мога да се справя с нещата, случваха се нещата и в един момент всичко ресто. Нали, оттам нататък аз не мога да се справя с нищо. Нали, дори и за това нещо, за регулиране на хормони включително. Те са безброй много приложения всъщност. Но това, което като съществено може да се каже, че реално самата енергия, когато човек значи изисква се настройка, така наречената настройка, инициация, което всъщност е свързано с настройване на самия човек да може да възприеме тая енергия, защото това е енергия с много висока честота и всъщност високата вибрация, нали, на която вибрира тая енергия, не всеки може да я възприеме. Тоест изисква се някакъв вид, поне някакъв вид желание за прогрес от страна на самия човек. Тоест да бъде по-добра версия на себе си, да иска да научава нови неща, да прави нови неща. Просто да има една такава отвореност, разбирате ли? Не е човек да... нали, има много такива хора от комунизма, това, което съм забелязала, понеже аз съм човек, който не е живял в комунизма, но има много хора около мен, които ги виждам как те са със затворено съзнание от самия този строй. Просто така са възпитани. Те си знаят, както има една приказка, носи баба знае, носи баба бае. Просто трябва човек да има високо така, просто отворено съзнание. Това, което правиш ти, т.е. сега пак ще те върна малко назад. Да. Значи има хора, които се чудят и казват, не ми върви, бе, какво става, тъпно да направя нещо и така нататък. А смисъл ти това го можеш, това фактически какво се казва? Това е какво? Лоша енергия? Значи по принцип енергията си е енергия, тя бива... смисъл ти можеш да я премахнеш. Значи това, което Рейки прави на практика е, че изчиства, точно така. Изчиства и това нещо дори с физически симптоми се доказва, защото понякога в много голям процент от случаите, когато започна работа с хората, те след първи или след втори сеанс получават така наречената лечебна криза. Сега това звучи много така страшно, но не е толкова страшно в повечето случаи. Става въпрос за такива леко изчистващи, детоксикиращи симптоми. По-често ходене до тоалетна, може да е главоболие, може да е да кажем, в областта, където сме най-чувствителни, да изпитваме така по-силно симптомите, но това отминава в рамките от 1 до 2 дни. Дори ако човек отиде на най-обикновен масаж, нали така, или дори лимфен масаж или дренаж или каквото и да било, човек, понеже раздвижва енергията вътре в себе си, всъщност тази жизнената енергия, която циркулира във всеки един от нас, когато се раздвижи, започва един процес на изчистване и от тук възлизат и тези физически симптоми. Но не всеки има такива. А относно това, което казваш за пречупването на късмета, общо дето да ни върви, както се казва, имала съм просто обратна връзка от човек, който съм работила с него и той всъщност точно за това дойде. Казва, не ми върви. Сега, причината, поради която на него не му е вървяло, е това, че той е имал преди така външни въздействия. Какво значи външни въздействия? Намеса от други хора против неговата воля, така наречените магии. Този човек е имал. И всъщност той е ходил на восъколеене, което е един друг метод, по който всъщност се изчиства също много успешно. И всъщност след като е преминал този метод, известно време е бил добре, обаче след това нещата пак се затлачват и той решава, че ще потърси друг начин, нали, да се справи с това нещо. И всъщност чрез познати, по линия много интересна, той стига до мен. Всъщност причината, поради която те се свързаха с мен, понеже бяха семейство, мъж и жена, причината беше тяхното детенце, което беше един 14 годишен тинейджър, който беше така доста буйно тинейджърство, към тях така пасивно-агресивен, не го интересува нищо не иска да прави и той може би реално и на него не му върви, нали, просто е дете. И така и всъщност причината беше тази, те и двамата идваха при мен, детенцето казаха, че вече няма нищо общо с това, което е било, т.е. много по-спокойно е.
Сега един от така, почти 100% сигурните ефекти, които, понеже аз не обичам да обещавам резултати, но понеже е изпитано вече върху доста хора, включително аз съм започнала с най-близките ми хора, майка ми, баща ми, баба ми, половинката ми, детето ми включително, нали, това е абсолютно така безвреден метод и не може да причини щети категорично. Сега би могло, ако да кажем някой друг го прави, който човек е замърсен. Нали, по принцип, за да бъдеш самият ти, в случая аз, нали, добър терапевт, трябва да бъдеш чист проводник. Тоест, знаете както се е с металите, има по-чисти метали, има не толкова чисти метали. За да бъдеш добър проводник, е хубаво да си добър човек, да си чист човек, да нямаш такива лоши мисли, да не пожелаваш, дори да не пожелаваш. Нали? Тук не говорим за съзнателни влияния върху някой друг, които да му донесат негатив. Тук говорим за дори ти самия лично пред себе си да си чист и да излъчваш само добрина, както се стрема аз. Всъщност смятам, че то си е до природа това нещо. И така, общо взето, този човек ми каза, нали ти казах, че не ми върви, това някъде се случва след трети сеанс, тъй като при мен са 4 до 5 сеанса, в рамките на до 3 седмици се прави. Като тук трябва да се каже, че може да се прави както на място, т.е. в присъствие на човека, който получава енергията, така и от разстояние. Да, дистанционно може да се прави, това исках, нали, да го уточня, защото много хора си мислят, че това е шарлатанство, нали, когато някой ти казва, че може да повлияе на друг от разстояние. Сега ще кажа, не е шарлатанство, защото това е енергийно така, насочване на енергията. Терапевта на практика това прави. За енергията няма нито време, нито пространство. Можем да изпращаме енергия навсякъде, включително се пречистват домове с рейки от разстояние, и това съм го правила. Нали, пречистване, както примерно викат поп да пречисти, само че попа понякога... Мисъл, как се получава това нещо? За дистанционните сеанси. Дистанционното се, да. Значи работи се на практика. Мисъл, сега, примерно, аз ти казвам, тук вкъщи нещо не върви, бе. Тук не върви. Боли ме глава, примерно. Да, или нещо. Да, или кръста, примерно. Ти може да правиш енерголечение, примерно от разстояние? Мога. Значи това, което ми трябва... Да опитаме с колко минути ще трябва, примерно, да видиш за кръста ми, примерно. Кръста боли ли те в момента? Да, аз съм с дископатия по принцип. Си по принцип дископатия. Значи, виж сега, по принцип е хубаво да се прави в така по-концентрирана среда, нали, да кажем на спокойствие, има си ритуал, че пуска се музика и от моя страна, от твоя страна също е хубаво, ако имаш възможност. Вече ми е ясно. Сега, примерно, ритуал. Сега смисъл, как сме на интервю, няма да се получи, защото ние тук разговаряме, хора ни гледат. Енергията е друга. Да, но енергията е друга. Не бих се ангажирала поради простата причина, че самите хора, които са в лайфа в момента, те самите също присъстват. Разбираш ли, те енергийно са тук. И всеки си има своята си енергия, своите си обременености. И това, което се получава е, че се получава един голям мишмаш, който, нали, не се знае до тебе какво ще стигне, да не вземем нещо да объркаме. Но по принцип, начинът, по който се прави... Това не е ясно. Извинявай, че така, нали, прекъсно виждам, че доста си разговорчива, което това е уникално и е много готино, защото, нали, няма да ни стигне време. В смисъл, имам още въпроси да задавам, а вече сме на 25-та минута, така че само да попитам и това за как се случва прочистването на къщата. На дома ли? И става по същия начин. Значи на принципа, сега методиката е една и съща, просто се правят различни неща. Ако става въпрос за човек от дистанция, ми трябват трите му имена и датата на раждане. Също така по време на самия сеанс е хубаво човек да бъде в покой. Не хубаво, е абсолютно задължително да бъде в покой. Затова казвам спокойна музика, да си бъде сам със себе си, нали, да няма разсейващи фактори, телефонни устройства в никакъв случай около него. Просто ляга, затваря си очите и се едно си дремва. Това, което аз съветвам хората, е да си навият една аларма за примерно за 40 минути, за да не мислят за времето, не за друго. Защото те могат и да заспят. Значи по време на моите сеанси, след 10-та минута, повечето хора са междубудно и заспало състояние, даже си и заспиват някой. Добре, значи ако правим сеанса, правим го, включваме си камери, примерно,
И аз си лягам, примерно, и ти започваш със своята си сеанс. И мога да заспа Ще и, заспиш почти гарантирано, да. и си правя алармата, примерно, са 40 минути да се събудя. Точно така, да. И това е много готино. И значи докато си спи човека, ти си работиш и това нещо си го... Значи, Това е много готино, бе. Това е много да, яко. не е точно сън, ами отпускащо е. Значи енергията е много отпускаща. Да, Може ами ако пък заспа, както се казва. Няма проблем. Въпросът е да си в отпуснато състояние. Даже ако заспиш, е още по-добре. Аз съм правила много пъти, примерно с хората не можем да се разберем за точно време, в което и двамата, или двете страни да са свободни. И аз правя така, когато аз имам възможност, правя му настройка на човека да получи енергията вечерта, след като заспи. И всъщност се случват така нещата. Също. Но по-хубаво е човек да си е в съзнателно, така да си е буден. Може да е полузаспал, но да е буден. Защото понякога нашите духовни водачи, всеки си има духовен водач, ни прожектират разни неща и ние виждаме разни картини. Разбираш ли? И фактически тези картини, ако са от миналото, то ние имаме нещо да доотработваме. Примерно, усещаш се за някой твой съученик в 3-ти клас, с който си се скарал, примерно, сбили сте се. И ти се сещаш за него така от нищото, буквално от нищото. Значи това не е на празно, това има своята функция, има своята идея. Това е духовна енергия. Хората изпадат в медитативно състояние и започват да им се прожектират и да се сещат за други неща. Сега аз ти казах преждевременно много неща, като част от въпросите предварително отговорих. После ще ги минем. Да, искам само да ти кажа набързо за пречистването на пространствата. Разбира се, слушам те. Сега това, което се прави е почти същото, както пречистването на човека. То дали е човек или дом е общо взето едно и също. Сега, пречистването на човек, в случая сеансите, се правят 4. За дома един е достатъчен. Нали? Той се прави с цел да пречисти около нас, защото има застойна енергия в домовете ни. Сега, влизат хора, излизат хора, нали? Всички имаме гости. И не само това. Когато живеем в апартаменти, аз съм примерно в един апартамент, около мен непрекъснато има движения. Също така, не само от хората. Примерно, комшиите са се скарали. Това се нагнетява негативна енергия и тя се застоява. Нали, има някакви скандали, има някакви неща. Така, сега това, което се прави от страна на човека, защото казах, това е дистанционна работа също, от страна на човека, примерно някой се свързва с мен и казва ми, в нас се случват странни неща, пукат ми мебелите, чешмата се пуска сама, имам чувството, че чувам гласове от някъде, има такива случаи, да, има много такива случаи, паранормални такива явления. И сега той ми прави една карта на дома. Примерно, вместо както 3 имена и рождената дата, той ми прави карта на дома. Сега имала съм случаи големи къщи на по 3 етажа с пристройки, там изисква малко повече време, чисто времево. Но, примерно, ако един апартамент 50, 60, 80 квадрата, това нещо е сравнително лесно да се направи една такава карта. И вече си има съответната методика, която аз я прилагам. Сега това, което като обратна връзка имам от хора, на които съм правила пречистване на дома, че се усеща. Усеща се различна енергия вече след това, хората са по-спокойни, които живеят вътре в дома, разбират се по-добре, няма ги вече тези скандали, които ги е имало преди и са се чували по време на самата процедура, защото аз им казвам, кога не го правя без те да знаят, казвам им, започвам да знаете. Нали? След това пак ще се чуем и ще говориме. Нали? И са усещали така, някакви неща са пукали странни, даже беше излезнал един човек навънка, защото го хвана страх, че нещо мога да падне, то няма нищо да падне, но така, общо взето, това е. Прави се пречистване и на дом и е изключително така ползотворно, нещо, което не се изисква да се прави примерно всеки месец. Нали, направим ли го, ако хората усетят нещо, сега това, което, понеже тая къща, за която казах, 3-етажната, беше много тежка енергията там. Това не се беше правило никога пречистване. И аз си казах на дамата след това и дадох насоки, която също сме помолили, нали, домакинята на дома, да прави тя неща, защото тя също може. Не чрез рейки, по други начини, но и казах тя да си продължи да си прави една така енергийна защита на дома, за да доизчисти каквото има в рамките на една седмица, всеки ден да го прави. И това е сол и казах да сложи по ъглите, защото по ъглите има най-много негативна енергия, солта силно пречиства и така. Това беше общо взето. И съм много доволни, изключително доволни с хората. Добре. Чакай да видим сега
Какво не ти казах, да. Следващия така. Това съм те питал, какво представлява, нали? Ти това си го отговори. Всеки ли може да отдава енергия по този начин, дистанционно? Сега това аз полуотговорих на този въпрос. Сега поначало това, което не казах е, че енергията Рейки влиза през фонтанелата ето от тук. Това е мястото, където ни е отворено, когато се раждаме. Знаете, Людмила Живкова е имала, нали, тя ходила с тюрбан, имала е тук дефект на главата. Това има много такива хора. Не е много, но има такива хора, които просто фонтанелата поначало не им е затворена. Което са хора с изключителни дарби. Винаги. Винаги, защото тук влиза вселенската енергия и информацията от акашовите записи всъщност. Нали, това са записите, мястото, така да се каже, хард диска на вселената. Мястото, където се съхранява всичко за всеки. И тук тече постоянно. Сега, енергията Рейки влиза през фонтанелата, минава през третото око, тук се намира в центъра на главата в междувеждието, така наречената епифиза, това е третото око. Минава през нея, зарежда цялата глава, минава през гърлената чакра, минава през сърдечната и всъщност нашите ръце се явяват периферен орган на сърдечната чакра. И всъщност от сърдечната чакра този човек трябва да има много отворено сърце. Това е задължително. Трябва да има отворено сърце и да може да обича безусловно, ама наистина безусловно, нали, което става с повишаване на нивото на съзнание. Не всеки може, разбира се, някои хора даже не могат въобще да обичат, нали, но това е друга тема. Но сърцето трябва да бъде много отворено, много чисто, за да може да излезе чиста енергия през ръцете. И всъщност Рейки поначало е метод за самолечение, т.е. сами да си бъдем полезни на себе си. Всеки, който се инициира в Рейки, може да помага сам на себе си. Така, всеки може да се инициира в Рейки. На практика първо ниво е свързано с самолечение. И моя учител по Рейки, това, което казва, първо ниво Рейки е право на всеки човек. И в действителност, за да можем да се поддържаме в кондиция, просто за себе си да го правим, можем да го правим винаги, когато сме инициирани. Дори да не сте инициирани, ако ви заболи някъде, ето давам пример слънчевия сплит, много често хората тук изпитват напрежение. Когато изпитате, ето това е една практика много лесна за всеки един човек. Всеки сам може да си я направи на себе си. Когато усетите така напрежение тук, това обикновено е при стрес, при такива, нали, може и тук стомаха да почне да къркори, просто заставате на тихо място, затваряте си очите и така си слагате ръцете под гърдите на място на слънчевия сплит. Двете ръце една върху друга. Концентрирате се върху мястото, откъдето изпитвате напрежението, нали, съответно слънчевия сплит в случая, и си представяте, тъй като той е жълт, си представяте как става все по-ярко жълт. Представете си едно слънчице тук. Значи искам да ви кажа, че в рамките на 3 до 5 минути държите ли си ръцете там, независимо, че не сте иницииран в Рейки, ще усетите облегчение. Гарантирам го това нещо. Така че да, всеки може, но когато искаме да помагаме на други хора, трябва да се грижим малко повече за себе си. Тоест трябва да бъдем чисти проводници. Това, което го казах. За да бъдете злато, а не примерно желязо, нали, да кажем, трябва да се грижите за себе си, за да можете да бъдете колкото се може по-така отворен към хората, по-чист, по-добър и това нещо ви гарантира, че енергията ще преминава плавно и няма да има проблеми с хората, за да можете да помагате. Така че аз косвено ти отговорих на този въпрос. Общо взето това е. Като каза дете Индиго, да. Това... Си чувал сигурно. Интересно ми е дете Индигото, нали? Индигото е когато сложиш, нали, нещо в раздадената хартия, която е празна и ти пишеш там и след това, като махнеш Индигото, то там остават отпечатъци. Така е, да, тоест, това е, може би аз... Да. И Символ не съм търсила в това, но тук се визира цвета. Индиговото е всъщност между тъмно-синьо и тъмно-лилаво. Това е цвета. А знаеш ли, че има хора, които просто като ти погледнат тялото, виждат органите ти, самите ти органи и виждат какъв ти е проблема? Абсолютно, съвсем да. Сериозно. Ами аз мога да ти направя диагностика. Смисъл и ти ли си горе-долу като тях или...
Значи аз не ги виждам по принцип нещата, които се виждат, тея така свръх нещата, не се виждат с тези очи обикновенно. Но има хора, които имат много добре развито трето око и само като погледнат някой могат да видят и да кажат веднага. Точно. Да, сега аз не съм чак толкова развита в това и някак си не съм се и концентрирала да се развия в това. Но моя метода, който аз практикувам, само през един сеанс, ако мине човек, независимо дали е дистанционен или не, аз мога да кажа, да кажем къде го боли. Хората много се впечатляват от това, че аз ги пипам точно там, където ги боли. Защото самото усещане на ръцете става различно. Човека изпитва или топлина, или студени, нали, на места студени става. Нали, това е самата енергия. И всъщност това, което аз усещам в ръцете, е колко енергия дърпа съответната чакра. Чакрите съответстват на органи и съответно и на такива жлези. Нали. Както казах, епифизата, това е трето око, това е една жлеза в главата. В главата имаме 3 нали, жлези. И всъщност аз мога да насоча човека. Имала съм случай, в който на една жена и казвам: пиеш ли вода, единия бъбрек не ми е окей. Нали, ние се опитваме да го възстановиме, обаче когато си има вътре нещо, когато то е изпуснато и е прекалено голямо, няма как да помогне само това. Затова винаги казвам, нали, така допълваща терапия, не е основна терапия. Основна терапия може да бъде, ако примерно човек има леко стресово ежедневие, затруднено, нали, успокояване, не може да заспи, примерно паника, атаки. Не, че това не е така силна, защото това е и такава и психическа енергия, смисъл такъв и на психиката и на ментално ниво може да ни подейства много позитивно. Но, примерно, да кажем, ако човек е с диагностицирано психическо заболяване, това нещо няма как да му замени лекарствата, нали? Тук трябва да сме малко обективни. Но, примерно, съм имала случай с бъбрека на жената. Казах и, нали, просто я питах. Казах и, че там усещам нещо. След няколко месеца влезна в операционна и го махнаха, един камък имаше вътре. Оперираха я. Примерно, ако ме боли кръста, как съм сега аз, да. Защото при мен като се застоя много и кръста ме боли, смисъл като се изправя и започвам да ходя, започва да ме болят тук краката, където са самите стави. И натисвам като че ли съм, как да го кажа, пломбирана кокошка. Разбирам те. Значи, това можеш примерно да го излекуваш и да го премахнеш напълно или не, там се трябва операция. Не винаги трябва операция, даже напротив, аз винаги съветвам, когато е хроничен проблема. Нали, примерно, човек си отива на лекар. Виждат му, че за момента, нали, не се вижда нищо сериозно. В случая при тебе, нали, има нещо, което работи. Ти каза, дискова херния ли каза? Не знам, двое са дископатия, но ми хващат и краката и накуцам. Дори тук ябълките, където са ставите, ме болят. Значи, виж сега, това е първа чакра. Първата чакра се намира в основата. Сега тук е момента, на който му е станало интересно. Искам да приветствам. Аз си ходя, не съм инвалид. Ходя си, но така време му... Знаеш, няма нищо, ходя си. И от време, бам, и отведнъж ме забие една болка и вече започвам лекичко да накуцвам. Не знам. Ще ти кажа... Това е някакъв нерв, евентуално, нещо такова. Възможно и това, нали, няма как да се каже, аз мога да го локализирам като местоположение, но не мога да кажа, нали, точно какво е. Идеята ми беше, хората, които им е станало интересно и гледат YouTube, тук е момента да се абонират, ако искат, за моя канал, така се казва Рейки терапия с Наталия. Защо го казвам? Защото точно вчера се качи едно видео, което беше точно свързано с това, което ти в момента ме питаш. Беше свързано с работа върху първа чакра. Сега, дълго е за обяснение, затова така насочвам хората, които искат да знаят и да разберат. Може да се повлияе позитивно на това нещо с рейки. Може да се случи, поне да се облегчи болката или ако има такива пристъпи, да не са толкова често. Да. Може да се случи. И дори значи може да се облегчи, но пълно лечение няма как да стане. Трябва да си... Пълно лечение, виж сега, става, обаче точно това е. Човек трябва да работи и сам със себе си. Точно заради това този метод не е много така желан и не е много популярен и хората гледат скептично. Защото
те искат готови решения. Хората искат готови решения обикновенно. Докато тук, примерно, аз ти я премахвам болката за момента. Разбираш ли, аз ако ти направя 4 сеанса, ще ти я премахна болката. Но, за да не се появи пак, ти трябва да знаеш първа чакра за какво отговаря и да започнеш сам да се съблюдаваш. Сега, първа чакра, сега казвам 3 неща, за които отговаря. За финансите, т.е. нашата материална приспособимост тук на Земята, връзката ни с Земята и връзката ни с рода. Тоест, това са 3 неща, върху които ние трябва да работим. Какво значи да работиш върху финансовата си част? Това означава не само да работиш здраво, а и, например, да не се притесняваш за пари. Тоест да си спокоен, че Вселената ще ти даде, ти работиш, ти си добър човек, нали така? Спокоен си, трябва да бъдеш спокоен. В момента, в който започнеш да се притесняваш за пари, започва да те боли кръста. Не знам дали си го забелязал. Сега в момента, като ти го казвам, може после да си превърташ неща отзад назад и напред, нали, като ти се случва да сещаш се, нали, за това и си кажеш, я да видим. Ето сега, опитваш се да се успокоиш, спираш да се притесняваш за пари, да видим какво ще стане. Другото нещо, което е, проблемите в рода, ако има неотработени неща с родителите, майка, баща, също може да се случва това нещо. Ако не се заземяваме, т.е. нямаме добра връзка с земята, какво значи това? Ходене по тревата бос, прегръщане на дръвчета, прекарване време на открито, всякакъв вид такива материални с ръцете, работа с ръце, нали, физически контакти дори с хората, това нещо също заземява много. И така, всичките тия неща просто не е просто аз да ти зареда чакрите и да ти ги пречиста. Нали? След това се изисква личностна работа. Човек да поеме отговорно към себе си, да се погледне, да се приеме, да не се осъжда, защото много хора се съдят, не се обичат и се съдят за това, което са, да се приеме и това, което след това следва, осъзнато да действа. Осъзнато да действа. Аз и знам, че проблемите примерно са ми в първа и трета чакра, аз ти давам насоки, затова го прави този YouTube канал, за да не давам насоки конкретно на всеки по-отделно, а да му кажа, пращам ти едно видео, гледай го. И така и той ще получи и повече и детайлна информация за това какво трябва да прави и какво не. Реално. Да. Добре. Тъй като напредваме в времето и вече сме почти към края си, какви биха твоите пожелания към зрителите на Канал 3 и към българското общество? Сега, това, което искам да апелирам и да пожелая на всички хора, е да погледнат вътре в себе си без страх. И от тук ще тръгнат нещата в друга посока, мога да обещая на всеки един човек. Да погледнете вътре в себе си и всъщност да се опитате да погледнете зад маската. Защото всеки един човек има маска, която я слага, за да е прият в обществото, за да бъде неосъден от другите, за да не бъде отхвърлен от рода си, от обществото и така нататък, и да се опита да погледне под маската. За да може да види, защото аз също имах една съвсем друга представа за себе си и затова казвам, че беше преломен момент, когато разбрах, че съм дете индиго, защото тогава всъщност аз разбрах, че това е истинската ми същност. Аз не й давам поле, аз се държа в една кутийка, в която тя стои заключена и никаква работа не върши на никой. И всъщност, разгръщайки тези потенциали, които на практика имам, и това става, когато човек няма страх. Страха, между другото, блокира първа чакра, да знаеш. Страх е емоцията, която блокира първа чакра. Някъде там, най-вероятно в детството, тръгва някакъв страх. От изоставяне, от това е примерно, че не принадлежим на никой. Нали, на нищо, на никакво общество, да кажем, на кръг от хора. Много често, когато са отхвърлени децата в ранните години, също се случва това нещо. По един или друг начин, без значение. Така че това е моя апел. Пожелавам на всички хора да се борят за осъзнатост, да се борят да прогресират както на материално ниво, така и на духовно, защото тези две неща трябва да се умеем по някакъв начин да ги балансираме. Това е най-трудното нещо. Защото по-духовните хора като мен,
те имат нужда от повече заземяване, за да могат и да са тук на земята. А пък хората, които са по-големи материалисти, те не вярват в нищо, при тях винаги трябва да има някой в обкръжението като мен. Затова така, нали, не се събират хората, когато са много еднакви, а когато има някаква съпротива, така да се каже. Така че това е. Погледнете навътре в себе си и това ви гарантира не само по-добра осъзнатост, а цялостно по-ползотворно съществуване. Не просто да съществувате така, а вече живот. Живот в пълния смисъл на думата. Това е моя апел. Живейте го този живот. Добре. Можеш да кажеш на хората как да се свържат с теб, защото доста хора ще проявят интерес. Значи, може да оставиш и телефонен номер за връзка. Да, аз мога, ако няма проблем, аз мога да ти го дам на телефонния номер. Ако не вдигна, това, което може хората да направят, е да ми оставят едно Viber съобщение и ще се свържа с тях веднага, щом имам възможност. Мога да ти го дам телефончето и да си го изпишат, нали така? Да, издиктувай го 2 пъти, бавно, за да си го запишат хората. Да, разбира се, да. Добре, 0885 70 48 63. Пак ще го кажа, за който не чу. 0885 70 48 63. Така. И също така може да те намерят в TikTok профила ти е Рейки терапия с Наталия. Да. Така се казва и YouTube канала ми, и Facebook профила ми. Всичко се казва по един и същи начин, за да е лесно на хората. Така. И това, което мога да кажа е, че винаги давам добавена стойност към моите сеанси и не само пречиствам и зареждам техните чакри, а се опитвам да ги накарам наистина да погледнат в себе си това, което дадох като апел, да погледнат в себе си, за да могат да продължат по-ползотворно своя живот. Тоест аз ги и консултирам, което само да кажа, че нали, една консултация при психолог, само консултация, да си говорите с него, най-вероятно няма да разберете толкова за себе си, колкото когато си говорите с мен. Сигурно струва колкото 3 мои сеанса, така че хората смело да действат, да не се притесняват. Работиме на нормални цени, както се казва. Абсолютно да, защото за мен това е нещо, което е на всички, не е само мое. Разбира се, така е. Драги зрители на канал 3, това беше нашата гостенка Наталия. Аз искам пък да ви кажа на вас, който иска да участва в моето предаване, е добре дошъл като гост, който има, да кажем, някакъв талант или някаква дарба, или просто иска да разкаже своята история. Може да ми пише налично в TikTok, който моят TikTok се казва Цветино Джукати, а също така може да се свържи с мен на мобилният ми номер, който сега ще ви издиктувам. Това е 0884 78 14. Пожелавам ви весел и приятен и усмихнат ден от нас с Наталия. Спокоен ден на всички. И останете с програмата на канал 3. Благодаря ви за вниманието.